When I was young, I fell in love. We used to hold hands, man, that was enough. Then we grew up, started to touch. Used to kiss underneath the light on the back of the bus. Oh, no, your daddy didn't like me much. And you didn't believe me when I said you were the one. But every day. Миниката горе-долу на колко време трябва да се прави? 5-6 месеца или когато мен... да се видим за по-замазнение, което се харесва? Това е доста добре, понеже е такова... Защото ако ти кажа някакво число, за един ще работи, за друг не. Това е да. Смисълта, това си ти някаква много лична месеца, собствена преценка. Тук си предобрил на втория месец, на третия ще имаш нужда от миниката. И нали, то идеята е реално... Примерно моята идея за себе с как бих приложил миниката, аз искам 4 месеца да покачвам. Нали, по това покачване ще бъде така структурирано, че да не се наложи на третия или на втория месец да правим миникът. Сравнително контролирано покачване, на четвъртия месец правим миникът. И човек ще се качваме нагоре. Които са доста малки, не знам. Не стана, другия път. Да, някой може ли в този трик, където се задържаш дима устата и после го дърпаш през носа? Да, не е сега го правим. Ще се научим. Идеш ми гръм. Трябва да ми пъш, трябва да ми пъш. Кога е? Ти го правят някакъв такъв гъст дим. Той бери човек. Що вземеш ли това? Ако се усегиваме, не ли? Не, не, ще избърна от сега за това. Кой е декември си? 7-ми. 6-ти имате, 7-ми рожден ден, още ще ти е сега. Направо къс свърсерия. Това се казва. Мисля, че от там. Тук беше оттам. Тук е пералнята. Аз реално познавам конната врата по шпион. На тази врата съм правил мега яки ефект, като отворя, да че някой бъде. С маска. Кое? Аз пусна в тази сама. Мога да се отворя хора, да ще излезе. Няма да парам да не чуха нищо. Сесо! Ето го. Сега е отдолу. Ти бил? Направо бе много. Какво правим, господин Айран Крас? Пробваме шоколада, шоколада. Шоколада, който Наско е ял като малък. Аз имам като голям. И много ми харесва. До преди малко бях на земята, сега се изправих. За да може да го заснемем това. Не сте на скандален. И другия път, когато ти купуваме сак, който аз ще нося, няма да е розов, да знаеш. Вечер. Или сън. Галя, ще го нося аз. Хората взема с помислят нещо. Да, да, защото виж сега, не ми е удобно, така и трябва да го нося. All right, I'm ready now, I ain't gonna fall back, no. All right, I'm taking on me, baby.
all I ever ask, ever ask. Are you gonna, are you gonna be my lover tonight? I take you with me, take you with me. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, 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 never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. Плаш и в момента хапваме. Краси чака ето този бъргър. Аз хапнах салатка и сега ще хапна сьомга с спагети. Аз чакам бургера. Да, и бритва. Малко суши. Всички са много гладни. Коничуа. Ти изчакаме първо бургера, после в мен. I've seen the end, I've seen pain. Watch my love one slip away.